Здравейте! Пак съм аз Радо, той днеска ще разцъкам лига. От доста време сме качали ново клипче на лига. И поради големия интерес в YouTube страницата ми, ще кача едно. Но не може да сложим ключите поради една причина, не сме си го закупили. Когато си го закупим, ще направим едно специално клипче. Сега мислим да разсъкам юдир. Дай ме скинче, това е интересното. Така. И така. И това клипче е... Няма ще стане без експлит геймкастър. Нека да започваме. Ако нямаше експлит геймкастър, нямаше да правим клипчета. Така че, хора, радвайте се, люди! Пакнем в играта. Значи взеха ни джунглата. Е, близ кранка. Което доста добре ни устроява. Rules are made to be broken. Like buildings. Or people. Hmm.